думата на Никола да, да ни каже, ако иска или не знам как си го планирал, своите житейски истории по пръстна бяла. Ами, добър вечер, трябва да кажа преди да започна каквото и да е. Да поздравя всички, които са тук с нас физически или с нас виртуално през онлайн мрежата Facebook. Та всъщност моите житейски истории, събрани в този албум, който ще представя тази вечер, всъщност представляват една абсолютно спонтанна сбирщина от песни. Тъй като аз първо написвам самите песни и след това реших да ги представя под формата на някакъв вид албум, на който съответно кръстих житейски истории, тъй като прецених, че след като песните са представени през моя мироглед, е напълно логично те да представляват една кратка история под формата на музикално изпълнение и точно заради това реално албумът се казва житейски истории. Всъщност първата песен, която ще ви изпълня тази вечер, за жалост няма да мога да ги изпълня всичките, ще ви изпълня само три от тях, се казва Портретът на Дориан Грей, вдъхновена именно от книгата на Оскар Уайлд, Портретът на Дориан Грей. Това е мой портрет.
надежда озаре нас погледна към бедната. Гледах се в нея и осъзнах, че аз съм Дориан, това е мой портрет. Която предстои да изпълня, се нарича Среща и всъщност тази песен искам да я посветя на абсолютно всички, тъй като всеки един човек има своята, как да кажа, неразказана любовна история. И тази песен всъщност е за вашите любовни истории, които не са за пред света, може би, за вашите любовни истории, които така или иначе все още изживявате по някакъв начин или сте преживели, нямам представа, вие само можете да прецените за себе си. Летен ден, една игра, една жена, всъщност е така песента, която аз най-много усещам като своя, най-си я харесвам от всичките. Тя се казва Серафим. Всъщност тази песен стана и вдъхновение за едни компютърни специалисти.
мои приятели, които всъщност направиха игра по тази песен, която стана спечели първо място на фестивала в Галбаро през 2019-та Game Jam. И всъщност тази песен носи голяма история, тъй като аз, как да кажа, написах я от мое име за себе си. Тоест, някак си тази песен, чрез тази песен аз изразявам себе си най-много за сметка на другите. Серафим. Вървял Серафим с скъсан пълто. Един човек го среща и попитал го защо. Ако искаш още може да изпълниш някакви неща. Така че
ако решиш. Да изпълня още една песен? Да. Ми, добре. Добре, мога да изпълня една песен, която също е от албума, но тя всъщност и няма име, тъй като така и не намерих начин да я заглавя. За това проще ви изпълня, вие сами за себе си може да прецените как да се казва. Може да кръстите вместо мен и после да ми кажете как се кръстите или няма да имам възражение. Gonna see.